Сега оставаме на невероятно високи технологични нива, но от пистата се пренасяме към пустинята. След доста голяма пауза, Peugeot се връщат в Дакар през 2015 година. Колко силно ще изреве лъвът, предстои да разберем. Отдавна обаче знаем какво е бъдещето на световното автомобилостроене и на моторните спортове. The race to the future is about to start. Освен от някои от най-големите състезателни отбори и доставчици за съвременната моторспорт индустрия, Формула И е подкрепена и от няколко легендарни личности. Например, много популярният милиардер-бизнесмен Ричард Брансън, както и известният актьор Леонардо Ди Каприо имат свои състезателни отбори в шампионата. Така че служително наистина един интересен, вълнуващ шампионат.